Правилният избор на банка и кредитен консултант и намирането на най-добрите условия за кредит са важни стъпки при избора на имот. Защо е добре да поискаме експертно мнение, когато теглим жилищен кредит? Колко голяма е разликата между различните оферти на пазара и кои са първите стъпки, които трябва да предприемем преди да се впуснем покупката на имот? Днес ще отговорим на всички тези въпроси. Здравейте, приятели! Аз съм Капка, вие сте с блога на Realistimo. Нека започваме! Една от първите стъпки след вземане на решение за тегляне или рефинансиране на кредит е изборът на кредитен консултант. След първоначалния разговор или среща с консултант можете да проверите дали компанията посредник, с която работи, е в списъка с регистрирани кредитни посредници на БНБ. Какво ще ти даде това, освен информация за легитимността на компанията? Най-добре е да изберете консултант за ипотечен кредит, който е лицензиран и има добра репутация в индустрията. От Realistimo, например, се свързахме с утвърдени експерти в света на кредитиране на недвижими имоти, за да можем да ви сравним офертите от големите български банки. Отворете realistimo.com/кредит, за да получите оферти за ипотечен кредит за секунди. Тъй като нашите лицензирани партньори, кредитни консултанти са регистрирани кредитни посредници към БНБ и работят с повечето български банки, ние можем да намерим изгодни условия за вашия ипотечен кредит с изгодна месечна лихва. Ето и няколко начина, по които можете да проучите вашия потенциален кредитен консултант, за да стигнете до успешна сделка. Като начало започнете с репутацията. Потърсете информация за кредитния консултант и кредитната агенция и проверете мненията на неговите клиенти. Проверете неговите квалификации и сертификати. Кредитният консултант трябва да има квалификации и сертификати, които да потвърждават, че е компетентен да предоставя съвети за кредити и финансиране. Попитайте за референции. Ако познавате някой, който е ползвал услугите на кредитния консултант, попитайте го за мнението му и за препоръки. Това може да ви даде по-добра представа за качеството на услугите, които предлага консултанта. Задължително направете лична среща. Най-добрата преценка може да добиете, като говорите лично с кредитния консултант. По този начин ще можете да зададете въпросите си и да определите експертното му мнение. Започнете с кредитирането първо и оставете огледите за после. Като започнете с кредитирането, ще знаете колко точно ви е бюджета за имот и ще можете да сте по-ефективни в търсенето. Елате в realistimo.com, за да разгледате последните жилища и имоти, които се предлагат за продажба. Добрите оферти изчезват бързо, така че проверявайте често. Ако пък имате нужда от ипотечен кредит, влезте също на realistimo.com/кредит, за да получите конкурентни оферти за ипотечен кредит от няколко банки, безплатно от професионални лицензирани кредитни консултанти. Използването на кредитни консултанти идва с редица плюсове. Те имат голям опит в областта на кредитите и финансите. Обучени са да разбират сложните финансови продукти и услуги, както и да избират най-добрите опции за всеки клиент. Имайте предвид, че търсенето на правилния кредит може да отнеме много време и много усилия. Добрия кредитен консултант може обаче да ви спести това време и усилия, като търси кредитните продукти за вас и ви помогне да изберете измежду офертите на няколко банки. Често събирането на оферти за кредит може да ви отнеме седмици и няколко посещения в банки, ако решите да го направите сами. Самите банки имат много различен начин за предоставяне на тази информация и понякога може да бъде трудно смилаема. Професионален кредитен консултант може да ви помогне да сравните истинските цифри, за да намерите най-изгодния лихвен процент и условия за отпускане на кредит. По-опитните консултанти пък могат да ви предложат и по-разчупени опции за кредитиране в комбинация с други продукти, като например потребителски кредити и други. Един професионален кредитен консултант може да ви помогне да преговаря по-добри условия за кредита, включително по-нисък лихвен процент и по-малки такси за обработка на документи. Може да ви помогне да навигирате сложната тематика и да ви помогне да спестите от допълнителни такси. Той може да ви помогне да разберете всички разходи, свързани с закупуването на жилище, включително такси за обработка на документи, такси за прехвърляне на собственост, оценки на имоти и други такива, за които може би дори не знаете. Често получавате по-добри условия от стандартно предлаганите от банките, благодарение на кредитния консултант. Заради това, че консултантите намират клиенти на банките, те могат да изискват за своите клиенти преференциални условия. Едно от безценните предимства при работа с кредитен консултант е, че той е запознат с всички необходими документи, изисквани от банките. Ще ви насочи откъде и как най-бързо и лесно да ги подготвите. Ще ви съдейства дори за тяхното попълване и оформяне. Това ще ви спести време, разкарване и излишно напрежение. Кредитният консултант ще бъде до вас и ще ви окаже подкрепа и в комуникацията с кредитния инспектор, оценителя, юриста, застрахователя, нотариуса, брокера или пък продавача на жилището.
Не е задължително да използвате кредитен консултант от агенцията за недвижими имоти, но това може да бъде удобен начин да получите цялостна услуга за покупката на имот. В много случаи агенциите за недвижими имоти предлагат услуги на кредитни консултанти, които могат да ви помогнат да намерите най-добрия кредит за вас. Така че, ако решите да използвате услугите на кредитен консултант от агенцията за недвижими имоти, е важно да се уверите, че разбирате какви услуги получавате и какво ще струва кредитът ви. Напишете в коментарите, ако знаете и други плюсове при използването на кредитен консултант. Ако ви харесва видеото до тук, ударете един лайк и се абонирайте за канала ни. Ако пък кликнете върху камбанката, ще бъдете първите, които ще бъдат уведомени за всяко наше ново видео. Както много предимства, така и работата с кредитни консултанти си има и своите недостатъци. В някои случаи кредитните консултанти могат да имат взаимоотношения с специфични банки или финансови институции и това да ограничи вашият избор. Това може да не включва точно банката, която може да ви предложи най-ниската лихва за вашия случай. Затова се интересувайте с кои банки работи вашия кредитен консултант предварително. За съжаление, нерядко се срещат кредитни консултанти, които не предоставят качествени услуги, което пък може да доведе до проблеми по-късно. Изборът на неподходящ консултант може да се отрази негативно върху покупката на имот. Ако кредитният консултант не разбира добре вашите нужди и възможности за финансиране, може да ви предложи неподходящ кредитен продукт, който да не е икономически изгоден за вас. Какво обаче може да се обърка? На първо място, неправилно определената възможност за финансиране може да провали сделката ви или пък по-лошо. Кредитният консултант може да ви препоръча кредит, който не отговаря на вашия бюджет и да ви доведе до финансово претоварване. Ако не е внимателен и не следи отблизо срок за кредитната сделка, може да се получат забавяния и пропуснати срокове, които да ви навредят. Това може да се случи и при консултанти, които са прекалено заети и обслужват прекалено много клиенти едновременно. Друг потенциален проблем може да се получи, когато кредитният консултант не забележи някои нередности в документацията за кредита или пък нередности при имота, които могат да доведат до проблеми по-късно. Ето защо, дори да работите с кредитен консултант, е добре да се запознаете с материята изкъсо и да следите сроковете и документите, за да намалите потенциалните неприятни изненади. Изборът между кредитни центрове и банки за финансиране на жилищна сделка зависи от вашите нужди и предпочитания. Кредитните центрове работят обикновено с различни банки и могат да ви предложат по-широк избор от кредитни продукти. Освен това, кредитните центрове могат да ви предоставят съвети и помощ при избора на най-подходящия кредитен продукт за вас и да ви предоставят услуги при преговаряне на условията на кредита с банките. От друга страна, ако предпочитате да се свързвате директно с банките, може да получите информация за наличните кредитни продукти и условията за тях. Можете да сравнявате условията на различните кредитни предложения от различни банки и да изберете това, което отговаря най-добре на вашите нужди. Не забравяйте да посетите realistimo.com и да видите новите обяви за имоти. Може все пак да намерите мечтаното жилище. Точно сега. В Realistimo може да намерите както апартаменти, така и готови къщи. А вие знаете ли други плюсове или минуси при избор на кредитен консултант? Моля, пишете в коментарите. Също така ни пишете и ако искате да покрием конкретна тема в наше бъдещо видео, и ние с радост ще разгледаме въпроса. Чао от мен и до следващия епизод!